Здравейте, приятели! Вие сте с канал Първолаче. От днес в нашия канал ще има нов формат видеа. Те ще са с заглавие "Стани отличник". В тях ще задаваме на различни хора въпроси. Ето на такива листчета. Ще им задаваме въпроси. Накрая на всеки от тях ще им даваме по един вид грамота. Да обясня първо правилата на играта, а след това ще продължим и с днешното видео. Първо, имаме 9 въпроса. Всеки от въпросите носи по различен брой точки. Първия въпрос носи 50 точки, втория 100, третия 200, четвъртия 300, петия 400, шестия 500. След това седмия дава по 1000 точки, осмия по 1500 и накрая деветия дава по 2000 точки. Имаш 3 живота. Обаче вместо с сърца ще ги измерваме с усмивки. Ако сгрешиш на някой въпрос, ти се отнема една усмивка. Когато всички усмивки ти свършат, играта свършва. И нека да поканим, ще направим кратка пауза и ще каним първия ни гост. Нашия пръв гост ще е Елена Гигова. Тя е кариерен консултант, сега се намираме в нейния офис. Може да разкаже нещо за себе си, за това какво работи. Здравейте на всички зрители на канал Първолаче. Аз съм Елена и се занимавам с кариерно и професионално ориентиране. Помагам на хората да намерят своята работа и съответно да се чувстват добре в кожата си, когато я работят. Разбрахте какво работи. Някъде ще напиша имейл за контакт, сайт, нещо подобно. А ние нека да започваме с първия въпрос. И аз малко се притеснявам. Опитал съм се да включа от всичко, но не се получи. Ето, накрая ще дадем такава грамота. Тук може да седи едната, само да не закрива това. Така. Тук може да прочетете, това е един вид мото. Да знаете, че тук розовите са подчертани специално. Това седи винаги тук и е като мото на компанията. А ние започваме с въпросите. Първият от тях е как се намира лице на триъгълник. 50 точки. По точка А по височината върху 2, Б, А по 2 върху височината, В, Б по височината на А върху 2 и Г, А плюс Б върху 2 по височината. Мале, какъв труден въпрос. Имам ли обади се на приятел? Да, забравих да кажа. Има 3 жокера, 50 на 50, помощ от мене, от водещия и обади се на приятел или пиши на приятел, защото да. Айде помощ от водещия тогава. Добре. Помощ от водещия. Водещия казва, че не можеш да се доверяваш. Може да излъже, но между А и Б, т.е. едно от двете. Добре, какво беше и какво беше Б? А е А по височината върху 2, Б е А по 2 върху височината. Верен отговор. Лице на триъгълник се намира като умножим страната А по височината към нея и го разделим на 2. Само на правоъгълен триъгълник може същото, обаче е по-лесно ако умножим А по Б и това просто го разделим на 2, защото височината е страната Б. А ние продължаваме с втори въпрос. Кои са основните части на клетката?
100 точки дава този въпрос. Подточка А. Клетъчна мембрана, цитоплазма и ядро. Б. Клетъчна стена, цитоплазма и органели. В. Клетъчна мембрана, цитоплазма, наследствено вещество и ядро. Г. Ядро, органели, цитоплазма. Г. Е вярното? Да. Грешен отговор. Леле, кое е верния? В. Клетъчна мембрана, цитоплазма и наследствено вещество. Тук първо ядрото не го имат всички. Ядрото е един вид предпазва наследственото вещество. Не всички клетки го имат, а тук питаме основните. Органелите не е основно и цитоплазмата е основно. Само това е едно от основните неща на клетката. Загуби един живот. Остават 2 усмивки. До 9-тия въпрос. И накрая пишем брой отговорни въпроси и от това и от точките зависи наградата, която сега няма да мога да я дам, но ще покажа при колко точки каква награда даваме. А ние продължаваме с 3-ти въпрос. Кои са главните части на изречението? 200 точки. А. Предлог изказуемо. Б. Подлог изказуемо. В. Съюз изказуемо. Г. Сказуемо. Подлог изказуемо. В. И това е верен отговор. Имаш 200 точки. Добре. 4-ти въпрос. Кога е основана България и от кого? 300 точки дава този. Отговора на този въпрос. 816 година хан Крум, 681 година хан Кубрат, 600-та година хан Аспарух и 681 година хан Аспарух. Г. Верен отговор. Това се учи в 3-ти клас. И хан Аспарух се разделя със своите братя. Баща им казва да не правят това. И той създава първата българска държава през 681 година. 5-ти въпрос. Кога е публикувана поемата на Христо Ботев Хайдути във вестника Дома на българските емигранти? 400 точки. Подточка А. 1971 година. Подточка Б. 1871 година. Подточка В. 1879 година. И подточка Г. 1800 година. Б. Верен отговор. Вече ги преполовихме въпросите. Има само един грешен отговор на втори въпрос. Т.е. без 100 точки, обаче за сега на всички по-сложни въпроси отговаряш. 6-ти въпрос. Коя е най-високата планина в Африка? Оле мале. А. Килиманджаро. Б. Драконовите планини. В. Хималаите. И Г. Етиопска планинска земя. Килиманджаро. Верен отговор. Аз съм учила. Добре, има за сега 2 неизползвани жокера и 2 усмивки. 7-ми въпрос. Коя държава е с най-висока надморска височина? Това го няма в никой от учебниците, но това е горе-долу за досещане от въпросите. Подточка А. Русия, подточка Б. САЩ, подточка В. Казахстан и подточка Г. Бутан. Най-високата надморска височина. Най-високата средна надморска височина в държава. И този въпрос носи 1000 точки. А страните отново са? Русия, подточка А. Русия, подточка Б. САЩ, подточка В. Казахстан и подточка Г. Бутан. Има 2 неизползвани жокера. 50 на 50. 50 на 50, хайде нека. Добре. 50 на 50.
Бутан и Русия. По.А и по.Г. Два по.Б и по.В отпадат. Бутан или Русия? А или Г? Бутан. Бутан, Г. Сигурна. Да. Верен отговор. Май учихме нещо за Африка и си спомням. Бутан, това никъде не го пише. Да, но логически се сетих за някакви неща. Давай нататък. Предпоследен въпрос, 8. Коя е държавата с най-голямо население? 1500 точки. А. Китай. Б. Индия. В. Америка. И Г. Русия. Индия. Верен отговор. И сега, преди да получиш грамотата, трябва да отговориш на последен въпрос, който според мен е най-сложен. Опиши кръговрата на водата. 2000 точки. Може да попиташ приятел. А аз през това време ще пиша грамотата. Откъде да започна? Водата се... От изпарява. разтапянето на снега. Разтапянето на снега. Аха. Потича ръката, отива до водоем, след това се изпарява, след което облаци, след което дъжд. Не. Изпарява. След това има една дума, когато се превръща в облаци. Изпарява се? Изпарява се, след това. Не знам. Не се сещам. Значи, или да... Искаш ли помощ от приятел? Да, искам. И да не отговориш. Добре, може да питаш някой, който решиш. Тук нямаме никакви ограничения. И аз през това... Транспирация ли имаш предвид? Каква транспирация? Какво? Или кондензация? Това не се зачита за верен отговор. Минус една усмивка и не получаваш 2000 точки, защото използваш Википедия. Ами то Google ми е приятел за това. Ето. И тук не мога да го фокусирам, но е описан кръговрата на водата. Вярно е, разтапя се снега или от река. От река водата отива към воден басейн. Там водата се изпарява. След това се кондензира. Има изпарение, кондензация. Пада под формата на дъжд или сняг. Да. И този процес се повтаря. Инфилтрация. Да. Ако водоема е замърсен с някакви химикали, се получава и явлението киселинен дъжд. А сега ние попълваме грамотата. Така, на този не отговори и се получава. И общо имаш 3550 точки. Отговори на всички въпроси, освен 2, т.е. на 7 въпроса. Правилно. Това е грамотата и след това ще дадем и наградата. Това беше първото видео от формата Стани отличник. Благодарим, че бяхте с нас през това време. Чао и до нови срещи! И аз много благодаря.